Здравейте хора, аз съм Black Devil. Днес към канал правим саморъчно направена пиратка. Защото ще трябва да бъдете на кутия. Трябва ви барут. Да, забравих да кажа, че ще го правя от бенгалски огън. И нали, сей тези клещи, взимате една пръчка, аз тук имам вече готова. Взимате една пръчка, нали, бенгалски огън и трябва да се получи нещо такова. Да, не се вижда много добре, ама все пак снимам с телефон. Да, също нямам добра камера. Окей, ще се върна, когато вече съм готов. Забравих само да покажа какво точно трябва да направите. Прави така. С клеща е така. Всички ще барут от бенгалски огън. Саляте. И тъй. И така до края. Ако се вижда изобщо. То се получава на едри парчета. Това трябва да го намачкате малко с клещите. След това или с каквото и да било. Да, ето ни вече с намачкания барут. В кибритената кутийка. Да, тъй като аз нямам фитил, а то се слага, представи дупка, която съм пробил. Да, аз нямам фитил, затова си направя, то не се прави трудно. Ще обясня после как си го направя. И да, слагате го вътре. Увивате хубаво с тиксо или в моя случай с това. И общо взето това е. Прекъсвам, докато правя всичко, стигна до барута. До барута ли, до фитила. Да, всъщност в друг клип явно ще ви показвам как да си правите фитил, защото аз си намерих. Защото щупих една пиратка. И да, в нея се оказа, че има фитил и аз ще ползвам него. Въпреки, че не е желателно, защото може и да гръмне в ръцете ми. Да, след като вече сипете барута, слагате го вътре и през дупката пъхте фитила. След това облепяте с тиксо, така че да внимавайте да не сипете фитила. И да, ще подпра някъде, да ви покажа какво говоря. Хайде бе, така. Това да намеря началото. Мразя да става така. Имам изолиран по зъбите. Ще правим така. Трябва хубаво от всяка една страна да го лепите. Трябва да се върна след като го направя. Тук ще се обнових модела и сложих фитила отстрани. Защото отгоре малко се получава кофти. Ето така, трябва да изглежда в завършен вид. И да, аз бях Black Devil. Това беше показано как да си направите саморъчна пиратка от бенгалски огън. В друг клип ще я взривявам, сега не мога.